Трябва ли тази лампичка да се свети тук горе? Къде я да видя? Ето горе. Да, тя се свети и се загася. Сега значи бутон. Да. Как? Канела не знае. Пероната върви, после шнурата, после ще спокойно перона. Сега да снимаме, седай. Ти какво правиш в кухнята? Кажи на хората какво правиш в кухнята. Пероната гледам. Ало, добро утро, хора. Добро утро. Виж колко е рано. Седиме 25. Сложихме яйца и сега ще прием баница за Емо. И за нас. И за нас, ама иска варени яйца. И как Канела сварява яйцата. Много изключа да седат така. И сега ще направим една баница. Ама... Вижте от моите играчки какво съм си купила. Навиди си камерата. Специално за масло. Ние сме специални хора. За масло специално. И как не покажа от ходилника какво съм купила за яйцата. Пак от Тимо. Така ли беше? Да, гледаме ги, други сайтове са по-скъпички. В Тимото са проектни. Вижте, даже заредихме. Да ни паднат, ти малко станаха, защото троихме яйца. Вижте какво взехме. Е това, да слагаме яйцата на вратичката, иначе как Анела е така ги остава с трубичката, а след нея върве. Така, това е измито, хора, аз съм купила преди няколко дена. И сега ще сложим вътре маслото, да се изпукаме. Как не, ти знаеш кой искам от тебе? Не знам. Е това олио. Натръзни на тук да имаш място. И да намажеш тавичката. Да направим една хубава баница и да изпратим моя син така. Вчера му пратихме картофки с месце, хапна си моето дете и така. Дай ми черката. Да стане хубаво. Как Анела направи наводнение? Хрупкава да стане. Защо аз не сипах? Дай. Ма как Анела? Може толкова много да сложиш, мама? Може, стане като пърженка отдолу. Не, че аз не слагам, мама. Ама да стане като пърженка. Това са пресни кори, мама. Стига си свежала, стисната ли лекати. Ма ти прекали, Манелко, не знай спирачки. Сега трябва пред хората пак да се карам и хората да кажат за който се карам. Защото сипваш така. Не съм за олиото, а просто прекали. Тя баницата ще плува тогава. Така. И сега как не е тук да сложим маслото. Да се изфукаме. Да. Не обичаме се фукаме. Да. Това ти му обзаведи. Обзаведена. И още и мои нощче да си мажиш. Това ти му е краста, хора. Да, ама има много хубави работи ефтини. Вместо да ходиш тук магазина по 1 лев, ще ходиш Тимото. Сега. И ти ги носят на краката Нелко. Аз да вземах да руня сиреници. Да. В етапите. И како не влияка става? Какво ще кажеш? Като купим домашното масло и вътре. Да. Дай ми... Ма някой път това домашно масло, хора как го правят пръска. При вас случва ли се домашно масло да ви пръска? А това магазинското не е пръска. Защо така се получава? Дай ми делица. Така. Ама чакай, Манелко, аз не съм надробила още яйцата, млякото. Ето къс слагай сиренето. Става ли? Добре. На купата ще ми трябва на мен за бъркането. Така. Хубаво, че те видях толкова. Колко сиренца да сложи? За една баница. Не знам колко кори ще излезла. Трябва да направим да има като тръгне на работа да е готова. Да, то ще е рано. Тъмън топличка ще се вземе. И едно шише ириан ще му пратим с малко сол, така обичам аз. Толкова сирене. Стига, айде. Как е няма цапа. Как е няма да е после от там салфетките. Много хубаво пекано сиренце. Къде са? Що покара вътре? Тя си влезна самичка. Ето тук на ръглото. Айде, тук всичко на ръглото. Фърляме тук. И хора, ето така. Сега, без да мляскаме, почваме да правим нашата смес. За яйцата обаче, яйцата не са мънички. После ще сложим лампата. Ще сложим 2, 4, 6, да. Ще направим лампата и възглавниците от татъка Нелко в найлончета. И тук върху гардероба ли оттам да видим къде... Ще преценим. Емо там не е пренаредил, защото ние не стигаме. Отгоре багажа. Те ще видят хората, да, Нелко? Не знам дали ще видят. Ще видим какво ще стане. Ще видят как наредихме. Възглавниците в тези големите чували, уж за вакуумиране, ма за нищо не стават тези чували. Но нищо, пак ще пакетираме, ще ги запечатаме с хартиено текстула, Нелко. Ще видим. Да стигнем. И някакъв гост, като ни дойде, няма място за спане,
Слагаме много азбавници на земята и ляга върху тях. Дюшек. Колко яйца, Манилко? 6 яйца. Нека да е богата, има иска като къпана баница. Да, каза майко да е като къпана. Леля била веднъж направила в Хаско, още като се живеехме. И Леля не може да се сети, но аз направих. ще се постараем да му кажем, ето тази беше. Да, ако не, пак ще пробваме друга баница, докато му дорбисаме. Да. Баница да му направим. Сега Нилко сложихме яйца. Слагаме кисело мляко. Лъжичка даде ли ми ти, Манилко? Не, аз не си. А защо така правиш, ма? Защо така правиш ти? Не така, Канела. Тук има ни млека да ги довършиме. И така, хора. Баница, всичките знаят как се прави. Освен как Канела дет не знае. Знам. Хора, зависи колко голяма баница. Аз ще направя с тези турските корички. Не, това малкото. Пресните. И утре отиваме, пак ще вземем кори, защото за Коледа ще ни трябва. Чакай сега да видим. И казах къде отиваме утре на пазара, отиваме. Нормалненко. Защото ще вземем мокри кърпички, свършиха. И други неща, не? Как Анела искала? Една кофичка кисело мляко. Слагате 6 яйца, ама ако са малки, ако са големи, 4. Зависи колко искате да е богата баницата. Така, сега трябва да сложим и масло Нилко. Тук се слага и масло. Но, дай да го разтопим, да може да го сипим ето тук. Тук какво имаше? Яйца. Дай друга чинийка. Да сложим и масло Нилко. В тази ли? Добре, дай. Айде да не те връщам. Чакай. Ето тук. Да. Не тама. Та другата. Да, една. Да. И много сега сложиш микроволната, слагаш да такова. Аз ще съм там, ще дебна. Не, слагаш това пластмасото. Защото мой син не знаеше и слага без пластмасото и пръска. Добре. Още малко. Така, слагаш. Да е богато. Да, да се разтопи. Да искате и да не искате. Това е баница с масло. Как Анела каза, така да го направим. Това пластмасото се слага отгоре. Да, иначе хора пръска. Ето така. Маслото вече не ни трябва, Нилко. Слагаме в хладилника, може да го измиме. И сега нареждаме хубаво на Нилко. Да. Тел? Тел е къдете? Добре, викам, че нямаме тел. Хора, дископатията почти ми мина, аз да трябваше да почнам с това. Но много малко имам още болки. Но минава. Тези инжекции правят фокуси. Дай една щипка сол, дай ми тази сол там. Аз ще сложа. Вие ако искате, не слагайте. Миликата са обаня, окъпа, а пък аз после. Да, защото ще правим лампата. И ще се цапам. Тук лампата не е сложена. Чакай да я покажем, да ни кажат хората. Те лъжат тези двете. Ето, не е сложена вентилатора. Ще сложим и другата лампа, защото миналата седмица хокахме, нямаше време, как Анела работеше. Да. Ходихме в Сливен при нашите хубави приятели. Да, и не можахме да я сложим. Аз да бъркам докато маслото да дойде с солта. Все отлагаме, хора. И дай да направим газирана вода. Не, мама, давай така. Малко газирана вода. Или сода да сложим, хайде. Сода. Чай да видя маслото. Не, ако не да мързи, ще направим газирана вода. Да може да е по-рядка сместа, да умокри корите. Виждаш ли? Ти прекали с топленото и аз не те чух. И аз гледам. Приля ли? Малко. Нямаш по-ще го сдържаме. Чакай, че Бързо, да те пари. Малко да изтини. Сега да направим газирана вода, хора. И ще се включиме пак. На Нилко. Да. Пак правим били. Опасни сме били. Който ни готви, не прави били. Който ни готви, не си цапа печката. Който ни готви, не ми чини. На Нилко. Да. Сега. Аз да направя газирана вода, докато как Анела там чисти. Сега да покажем на хората как правим газираната вода. Пълним от диспенсъра там хубава вода до тук, за да има тук малко въздух. И тук правим
Раз. Два. Повече газирана, за да може да се газира и това. Така Нела така казва. Не, стига, хайде хора. Тук пускаме въздуха задното копче. За тези, които предстоят да си купят машинки. Ето, вижте какво става. Газиро БГ. Получихме една хубава газирана вода. Айде, како не? Вижте хора. Газирана водичка. Сега ще сложим газирана вода, но първо да сложим ето това масълце. За баницата няма да оставим отгоре да мажеш масло. С тази смеш ще мажем. Добре. Обири го с четката. Ако ми дадеш четката. Ще ти я дам. Дай, че тук дископатията като се опъна някой още боли, ама не е като преди. Личи, че има. Един ден нищо не го отели ръката и се почина. Ама имахме съзаяние. Аз си казах, не го отим. Да. Важното, че имахме видео. Ето хора. Това ще е смеса за баница. Богата смес. И сирене ще има. Къпа на баница. Сега колко е часа? 8 без 20, до 9 и нещо трябва да стане. Защото имаме тръгване. Знаеш какво, отделно ще слагаме сиренето. Сега слагаме от газираната вода. На око. Ето толкова стига. Виждате ли, не отивам в магазина да си купя газирана вода. Така. Ами това е сместа. Така няма каза така да го направим. И така правим. Сега почваме баницата. Готово. Други бокуци ще има ли? Няма. Не, те бокуци там трябва само. Да. Та да го махна да не ти пречи. Махай Четката ще трябва обаче. Махай, то сол махай. Четката къде ще оставиш? Ще Да. ти трябва. Ето сол махай, казах. Ето сол махна. О, Нилко, това на водата ще го загубиме. Кое? Не ръкате на работа. Да. Махай това и седни, после ще чистим. Не дей да бързаш. Аз искам да бързам. Сега трябва да гледаме колко кори имаме. Нилко, изсипвай ги. Чакай, не всичките първо пострела и тогава. Да, първо слагаме едната. Чакай да го махна, това да не ти пречи. Аз ти казах да го махнеш, ама ти не ме чуваш. Ко правим се? Отвори една кора и ми ga дай. Хората да видят как правим баници. Пресни кори. Ама вече не са пресни, ама във фризера се седат пресни хора. Да не се скъса, малелюка. Да се скъса, ние иначе ще го застиламе тук. Чай една майче. Беги. Чай една майче. Как че една, като са двема не около. Взимаш така и долу застилаш. Първата кора се застила и така. Ей така се застила няколко, да знаеш. Да знаете, че не знаете. От как Нела не знае. Я му поисках баница, ето баница. Ама и не искаме, не само има. Утре не знам кой ще му пратим. Всеки ден ще му пращаме ядени. Може да спържим филийки. Да, ще иска филийки. Каквото направим. Сега, трябва ни черпак. Черпак, да. Да, няма си играем с лъжичка. Да видим това да занеса, да не тече. Да, няма. Сложи го. Айде, ги от тук, олиото си. Няма да трябва да мажеш. Не. Айде, чакай аз да пия газирана вода от моето шишенце. Само и аз пия. На здраве, хора. На главно газирана вода. Както винаги, не полезно. Почваме да правим баницата, хора, до сега се шматкахме. Но така се прави, на Нелко. Да, сега ще направим баня всичко и почваме да слагаме лампа. Знаете, че в сместа си има хора олио, а масло има. Няма да слагаме масло. Всичко си има тук. Слагаме по-малко. Да намокриме кората, защото трябва да стане като къпана. Ще видим как ще я направим. Може да късате, да ги мачкате таковата корите. Айде, пак завалядаш. И сварихме яйца за Емчо. Искаше варени яйца. Чакай да спърза маничко. Така. Продължаваме, хора. Дай сиренето. Ето. Дръж малко. Пак вали. Сложно е долу, Нелко.
Але много е лошо времето. И така. Сега, Нилко, давай другите кури. Давай, така. Къса иди. По-смело, Манилко. Взема с късави. Защото са дебели хора, затова слагам по една. Ето така. Ето с тази заливка ще стане много хубаво. Така. Баня тази лица. Така. Така ще направим баницата на 180 градуса, докато се опече хубаво. Дай бе кора. Чакай, някой така. Да ги смачкам. Да попиват. Да видим. Така да попива. Чакай да сложа и това тук. И пак сипваме. Така до края, Манилко? Да. Някой казва и нещо, не мълча. Кой да кажа? Приготвяме се и това е. Сиренето? Да стане като къпан. Да бе. Да е мекичка хубава, да не е суха, да хрупка. От всичко по-малко. Да. Богата баница. Опа, давай кора, аз пак ще да слагам на тази смес. Давай кора. Хубавата вичка избрахме обаче. Да. Иначе много големи, стават тънки. И Марийка бърга. Пералнята, да. Още малко ще свършим мелко и течността свършва. И като го задушим, ще стане мекичка. Да. Значи още един ред и завършваме. Още една така заливка. Един ред. И нещо такова ще. И сирен да дайте му. Не всичко изчисляваме, Манелко, давай кори. И тия корите май ще стигнат. Едно пакетче кори. Те са 2 кори. Да. Много хубави кори, много. Сега някой това сирене, после покриваме с чиста кора и това е. Това ще оставя само за заливане отгоре на баницата. И ще я продупчиме. Но така. Ето ви предложение с напреди баничка. И ги съблазнеме. Време е за баници. Всичко не е изчислено се едно. Люко, дай една салфетка, защото съм мръсна. Да, още една. Айде бе. Те ще отсвършват и. Ето как го подава. Така са прави хора. Цапа са. Сега вече ще я закрием, ще я завършиме. Но така, да подредиме малко. Да няма такива ръбове, защото като останат хора и се препичат и отгоре хрупкат. Ето
така. Нелка, закупих си едното нощче, червеното, дето ми е любимото, тънкото. Къде го загубих? Сигурно с буклука съм го фърляла. Ето как хвърляме. Ама тебе та няма да набеда тебе. Може пак да го набедиш. Ти си виновна. Аз съм се виновна. Да, как е нела виновна? Значи това последната правя. Тъмън ще покри с нея. Да, хора, видите каква хубава баница. Вие не може да правите такива баници. Да видите вие. Тук трябва да имаме вече хубав завършък. Така каза каканелка. Да. Ето хора, готови сме. Да, не е гладка. Сега сипваме всичката смес, която е с масълце вътре, с всичко. До 9 ако ще остане даже. Да, бе, той тръгва към 10 часа. Той от 11 часа почва. Вечерта до 10. Няма събота, няма неделя. Сипвате всичката смес. Сложи го тук. И после кой е намивката? Ти кой? Леля, как отива намивката? Ти се абонирана за това. Да. Трябва да си мият. И сега хора, гледайте, сега ще надупчеме. И после не се чудете, защо имате хубава баница. Ето така. Взимаме нощчето и дупчем, да може да влиза навсякъде. Даже може и да резнете, ако искате. Е така. Часовникът ти нещо стане. Жулка пак пише нещо в това вайбър. Тя ме побърка, откакто ме намери. Пише. Аз някой път вече не отговарям. В началото отговарях, ама тя сутрин, обед, вечер пише. Жулка, ще прощаваш, ама нямам време. Не ми се пише. Не обичам. Обичам, ма рядко. Да е важно. Ето така, хора. Еми това е. Това е баницата. Ще видите опекане. Кажеш така. Каже ти няколко, каже. Ще видите опекане. Чакай, че тук има нещо от яйцето ли? Нищо ми няма. Има. Това е от яйцето. Едно черничко. Ами това е, хора. Сега ще видите опекана. Така. Пускаме ga на 180 градуса, а аз отивам на мивката. Някой ядем са колко работа сме изцапали. Така. Аз отивам на мивката, някой ти оправиш нощчета за маслото. Да, ти оправяш тук, виж нещо да не фърляме тук пак. А тези кори остават пак за нещо. И опасни сме. За фризерата. 2 пакета взехме, те вътре имат много кори. По 2 кори. По 2 ли? На пакет ли бе? 2 изкараме сега. На пакет има 2. Ама аз съм ги сложила така. А вътре има майче 5 кори. Защото аз взех само 2 чифта и вътре бяха по 5 и ги разпределих на турбичка по 2. Сега ще сложа хладилника, като стане, после ще ги сложим. Ето хора, баницата. Отива във фурната. Даже малко е да поседи, тя почва да набъбва. Нека да поседи да стане. Да нагрее фурната и ще я сложа. Виждаме се вече с готова баница. Хора, какво ще кажете, а? Гледайте коста. Гледайте. Как не може да я въртнеш с нещо, кърпата фани. Да ga въртнеш, да ga покажем цялата. Ела насам. Чакай, има държалки. Чакай, аз ще я въртна. Хайде. Добре, културно ма кай, хубаво, хайде. Ето е. Ще колко е хубаво. И еден правим. Ето така. Обаче това газраната вода га дигна, да знаеш. Не, ето е майсторство. Майсторство? Ето хора, вижте, взема да спада. Що прави тук? Така. Вижте каменела как се облизва. Какво искаш, како няма? Искаме вече да идем банец. Кажи на хората какво правиш. Едем. Така. Вижте хора, баницата поспадна, но е страхотна. Баницата е страхотна. Както каза каканела, че ще стане хубаво. И стана, ето.
Гледайте. Опекана. Сега да нарежа на него. Да. Как Анела каза да я нарежа. И аз слушам. Точно така. Така, сега. Малко. Пари. Ето така режеме. Хора, сега ще ме питате за корите. Просто търсете турски магазин. Не във всички магазини зареждат. Или по пазарите. Има такива кори. Да си купите и да си направите тази хубава вкусна баница. За малко ще сложим на емков начин ние да изстива. Да. И после и на нас. Да? Да. А на него трябва да сложим после в една кутийка и да си иде, когато желая. Аз ще пия от кофичка. Така канела няма грешка. Хубаво режеме. Това надвига направи. Чакай, че не съм го отрязала. На време съм правил 10-15. Да, той са 9 часа ще стане емката. Мале, Нелко, какво правим ние, ма? Виж, вътре като къпани кори. Вътре са като къпани кори. Чакай да пак да снимам отблизо да видят хората, за какво става въпрос. Ето хора. Вижте сега, тук е като къпана баница. Вижте тези кори. Те са се окъпали. Не са сурови хора. Не са сурови. Като макаронки седат. Ето, за това става въпрос. Ето е баницата. Ти ко чакаш, макако него? Нали ще идеме? Искаш да идеш ли вече? Веше ти. Така, показахме на хората отблизко, а сега да си хапнем. Хайде. Къде хукна пак Манелко? Къде хукна пак Манелко? Сега, тия парчета не опаш отделя тук да изтиват заемо, а ние тук тия наръфаните, сети ли са? Да може цели парчета да му сложим. Ето наем. Да. Дай малко насам, че като се разтегна и му опъва дископатията. Дай насам. Чакай малко. Чакай, ще дигна ти, дърпай насам. Ето ти твоя ран. Ето ти моя. С тия кори обаче много хубаво стават баниците. Като къпанки са. Някой пише, ама като снимаме, нямам време да отговаряме. Са, ети на емкото. Да изтиват. Да се вземе на работата. А пък той сега може да хапне едно парче, като види за какво става въпрос. Ето така. Нали добре, Нилко? Да, нека да поистим да можем да го вложим. Да, там да изтива. Сега ние ще идем. Що сме такива майсторки, Манилко? Да. Ма що сме такива майсторки, ма? Ако искаш по едно парченце, и тук наема да оставим за сега. А пък у нас за работата. И тия да оставим наема. Не. Ето аз ще го разделим, пък това заемо. А, тук да хапнем. Да, това и това ще го иззем ние. Добре, я слушам. Това заемо за тук. Добре. Остави. Премести го тук. Премести го, тя съм мазна. Чакай. Защото ти тук да хапни. Да, защото ние сме си тук и ще едем манджички. Дай тия салфетки пак, Манилко. Ето ти. Айде, сложи го, да, така. Сега ще идем. Чакай, Нилко. Да режем, как ще вземаш? Ти имаш ли виличка нещо? Не, ти ще ми режеш. Така ще режеш, ще се вземеш да ги режеш. Да.
Ето дойде хубавата част. Хора, пишете, харесвате ли с тези кори баницата, която с каканела измайсторихме. Мъчихме се 1 час, вие видяхте, но резултата го виждате какъв е. Важно е крайният резултат. Айде, Нелко, да не е сладко, викаш, но? Да има джойто са. Няма и 10 минути ще стане. Мале, Къпа на баните не знам. той така е слуша. Искам да покажа отвътре. Като макарони, много хубави са корите. Ето хора, окъпани. Не е къпа на баница, ма не така я викаме. Защото го наквасихме много. Много хубаво да ядете парлева баница. Сега хората искат. Можем да ви почерпим, но виртуално. Хора, пишете ми някой от вас намирали такива кори и дали си правите банички. Било матиган, било е така. Пак ще вземем кори. Вижте колко време ги държа във фризера, нищо им няма. Утре ще ходим на няколко, ще вземем. И така, много ни се наедем. На хората затваряме видеото и после ще покажем, че сме сменим. Тук там ще покажем. И възглавничките как прибираме. И ще видите какво снимаме. Айде хора, ако ви хареса, ето това е от нас, да се направите. Видяхте колко материал сложихме, но богата е баницата. И само масло, олио не сложихме, а само на тавата отдолу. Айде хора, до утре. Не до утре, до след малко. До след малко, защото лъжа. Како Нила, къде отиваш ти, ма? В небето. Отиваш на небето? Ще караш да салпичка, слабо имаме. Да, ние имаме и новичка. Да. Ко прави сега, како Нила? Прави се на майстор. Сега махаме тази лампа, така ли? И ще сложиме новата. Музикалната. И како Нила, ще ти пуска музика и ти ще играеш, нали? Да, ще играе. Чакай, как беше, ма. Ето. Да. Можеш ли да го вземеш? Мога, да. Пусни. Спокойно. Това трябва да го откача тук. От кукичката. Ма трябва да се кача още. Да, и жичките. Отвер какъва да ти дам. Да не падна ли кача? Ами като пани ще направим едно шоу. Не. От кукичката го откачаш. Имаше една кукичка там. Да, знам. Чакай да го откача. Ето. След това трябва да го... Да, той няма ток, така че спокойно. Да. Вижте кака Нела е майсторка, хора. Сега. Ана, колко кереч. Дай ми... това трябва да го махна. Да, стръгни там тези кереч да паднат. На главата ти да паднат. Той се закри. Да. Кака Нела майсторката. Разваляме. Сега не ли кажа? Да ти дам да очертаеш лампата. Фломастера ме дай първо. И после лампата ми. Давам ти лампата. Пак искам така на търсене. Сети ли Сега се? вече, аз знам вече как да го направя. Дай ми тази лампа. Да, аз как да ти я дам. И виж, тия работи, да си ги оставиш настрани, като минали път да не се търсим. Те болчета не ги искам, защото Добре, ще ги загубя. да не се чудим къде са Нилко. Обратно лампата се, Да, обратно. сега гледам тупката къде. Да. Чакай малко се. Полекичка, не бърза, не искам да бързаш, да не се излагаме пред хората. Може се излагаме, като не снимам. Знаеш Ти какво? знаеш се излага, но... Да.
А така како няма, виж, дупките ги закриваме вече. Кабелите. Само няма да пъшкаш да се излагаш. Защото трябва да слагам други звуци. Без да пъшкаш. Не се прави, че е трудно. Не ми мести лампата. Аха, готово. Айде, Нелко. Сега, къде ти е фломастер? Аз да хвана. Аз да хвана. Така ли искаш? Така ли искаш? Точно така, точно така. Сега ще вана тук краищата, вече знам. Тук ще направя дупките. Така и после ще извъртиш. Не, тук. Не знам, оправяй се, Нелко. Аз съм тук лесна. Лесна работа съм аз. И сега ще пуснем тока, за да може да направим дупките. На, Нелко? Да. Рисувай ти си по рисуването. Да не ги измести сега, а? Сложи пак лампата да видиш. Не съм ги изместила. Имаме 4 дупки. Ета дупка ще е. Ета дупка ще е. Ета дупка ще е. Ета дупка ще е. Айде. Сега слези, да пуснем ток. Какъв физиономим? Ама качай ми се смея, айде ма. Айде, слизаме. Ко стана, Нелко? Едното дюбелче. Не е термома, дюбела. Да. Така. Виж, тук става по-лесно с тока на машинката, нали? С тока на машинката. Да, с тази става другата машинка на ток. Още ще иска. Още ли ще иска? Давай, газ како няма. Чакай да направи всички дупки. Направи една, после другата. Не ги разширявай! Я виж дубилчето влизане. Ами това не е оригинална машина на Великача. Давай, дупчи се. Пръста, с пръста Нелко. Чакай. Ко правиш сега? Я да им сега ако направи кака няма да ни върти там. Я. До тебе ли е дюбелчето? Да. И да ти дам и дървения чук. Я ми дай чукчето да бе. Ако не става, не му давай зор. Да не щупиш пластмаса. Много трябва още. Добре. Айде ние ще ги надупчим како него, да ни бръмчим на хората, Нелко. Пък и да не се излагаме. Важното ще видят готови. Айде. Дупките са готови. Всичко е надупчено. Дупчен беглете риба. Да. Спряхме тока. Сега Канела провира кабелите. Майстор Нелка. Да, дай ми болтовете. Те са до мен. Болти са до тебе, ма как ще ги вземеш? Трябва да ти ги дам аз. Ти не можеш да се навидиш. Трябва да стане. Чакай. О, кръста Нелка. Нищо Добре. няма, Лело, Катя. Ето бъркам. Единия. Така ще го завъртим, да трябва да реш машинката си. Ама къде още един трябва да имаш? Тук са 2. Трябва да са 4 болта, Лело, Катя. Няма, виж там на червеното после дали има. Върт много до край. Дай ми се. Не, въртка и другите. Дай първо едното да не виси машинката. Кой искаш? Машинката? Машинката ми. Чакай, че не гледам какво прави Манелко. На. Виждаш ли? Аз виждам, ти виждаш ли? Виждам. Айде, газ. Не е до край, Нелко, ха? Ти ще кажеш, че не е до край. Добре. Айде. Виж, тук има ли болче? Да, има. Взем го ли? Ама, как ти да помогнеш? После снимай, дай го това. Добре. Кой искаш да ти прави се? Ами, ти ще станеш прави, ще му подаш, аз ще завъртам. Ама няма, не можеш да снимаш. Добре, хайде. Аз ще го видя това. Айде. Нелко, какво направи ти тази лампа, ма? Майстор. Майстор. Кажи сега, къде е по-лесно? На масата или на стълбата? На масата, стълбата се измъчи хора. Нали? Така, са на стълба. Така ще го... Ти го ударива, пребига ма. Да. Добре, хора, това е лампичката. Изфукахме ми сега. Да. Ето дистанционното. Я да им всяка остава тук. Действа ли? Къде бяха тези светлини?
Ето, как да ни действа. Само не съм инсталирала, но ще инсталираме. И ще телевизора тръгне директно. Ще сложа приложението на моя телефон и тук да има музички и разни глупости. Кажете ни браво. Браво пак на каканела. Не, на тебе ти ми помагаш, аз на замичка не мога да се оправя. Кой ще ми подава? Кой може сам каканела? А? Кой може сам? Никой не може сам. Може, ама 10 пъти трябва да слизаш. Добре, аз ще инсталирам, хора. Това е. Ще сложа и музичката и ще ви покажем. Сега, хора, виждате лампата. Ето е лампата. Виждате горе синьо. Зелено. Виждате ли зеленото? Червено. Опа, аз не ви показвам лампата. Е така, в страни ще снимам. Вижте сега червено. Ето. Жълто. Зелено. Светло зелено синьо. Тъмно синьо. И така. Я да видим тук сега. Вижте как се променят цветовете. На лампата. Вижте лампата. Така, сега да пуснем музичка. Так, ще пуснем тук Леля Катя, че минали път. Ето. Минали път YouTube ми спря малко там. Това от лампата се чува. Сега, хора, тук има и други опции. Само да спреме гласа. Сега. Така. Ето, това е приложението. Така. Ето, тук влизаме. И вижте, тук има Bluetooth. Тук има време, тук да светниме, тук автоматично да си е. Тук има и аларми, когато искаш аларма, да може да те събужда и самата лампа. Ето вижте. Но няма да го пусна това. Време има тук. Ето часа. Сега часа е 11, 12 часа е. Хоп, без 2 минутки. Ето. 12 без 2 минутки. Ето тук горе, гледайте. И го зацапах. Ето, сравнихме и часовника. 12 часа. Така. Тук е нагласено. Аларма, не ни трябва. Връщаме се обратно. Пак влизаме тук. И си играеме, хора. Тук можем бас. Тук е това. Саксофон, класик, поп. И тук е еквалайзер. Вижте колко опции има. Но чакай, имаше нещо. Чакай да видя с какво бях видяла още. Имаше за... Тук ли беше? Не. Тук сега бяхме влезнали. Така, хора, играем си. Това ми е програмката тук. Това е общо взето, де? Светни, бе. Да си покажем. Така. Ето това е, хора. Видяхте какво е всичко. Тук може да си поиграете. 3. Костенурка бавно. Тук зайчето е бързо. Я. Какво означава това? Сигурно музиката бързо да свири ли? Не, същото си. Това е играчката лампа, хора. Ето. Сега каканела се къпи и ще идем да наредим възглавничките от татъка. И така, мили хора,
Пак излагахме. Няма да правим в другата стая възглавничките. Ще го правим, но няма да е сега. Как Анела умря. Изморена е, нище. И вика, айде, утре ще ги довършим там. Само трябва да ги сложим в пакетче. В пакетчета, както ви казах, да ги пакетираме и да ги фърнем върху тук, върху гардеробите. И така, сега ще завърша така видеото. Как Анела, нали ти така каза? Да завършим видеото така каза, как Анела. И... Да, и други работи свършихме, хора, но ви не видяхте. Затова сега ще свърша видеото. Дано да ви хареса видеото, най-вече баницата. И така. И ето това. Кой искате? Баница ви показахме, лампа ви показахме. Стига ви толкова. Утре нещо друго. На Нелко утре пак. И така. Ко правиш там сега? Ко правиш? Така. Нарежда прането от татъка, пък аз нареждах тук. И всеки по задачи, хора. Хайде, утре да видим какво ще ви снимаме. Чао те. До утре.